Екстра. Още, Адо, още, Ненков. Даната имаш, Ненков. Даната изоставаш, Ненков. Даната и изоставаш. Даната имаш, Стефане. Гледай, Алекс, гледай, Алекс. Казо, ама, го отсичи, не си я гласи така с дъга. Също не мога килна. Елате си, елате си. Чакай да се снима, бе. Веселка. Язо, ако ще даш тая на Алекс, прибери я, дай я в коридор. Ма не дай така дъга. Тройка ли е първото по време? 3-0. Браво, Стефане! Трябва да е спокойно. Тук сме професионалисти. Тук е почти нямат удар към вратата. Абе, май си няма ти един удар май към вратата. Даната! Но няма нищо. Всичко може да се случи. Реал Мадрид, гледай как играт. Не отлично на Реал Мадрид. Няма, не подценява играчите. Краси, сам навътре! Що Краси го вземава? Ах, можеше се. Това не е фал. Краси, можеше да си я вземеш, не трябваш да я пускаш. Вятър го духа. Ти ходи движи. Аз? Той за мен ми се движи. Всяка да другите. Е това е Краси, браво! Да си я взем, Стефчо! Ненков, ще я подадем ли днеска? Минаш първа, добре, няма нужда и втория да минаш! Шумов, забягай по-интензивно! Къде отидоха и прочи? Брат, снима ли ти са? Дома си с очила ще виждаш. Като лезнеш, то по-малко Май да си продължавам с снима. Момчета, следете качили са високо линията! много печела. Моли да някъде не сянка. Степчо, задръж се, Степчо, задръж там! Трибуната с козирката, къде е? Степчо, задръж там! Много искаш. Идва! Той трябва да казава. Не слизай толкова, до там задръж! Ще опъват чадъри. Никакви козирки. Те се изперли ти двама, така се вижда вече. Какво меле? Коментирахме. Искам повече заплаща. Дай да напочнем да коментираме. Ти си човек. Охо, това се е наш. Трябва да бъде картофка. Фаул имаме там! Съдята се притесни и послуша противниковия отбор. Видим сега какво ще направи. Краси, излишно мачкаме! Стрелча. Връщане назад. Лошо контрол, но все Пак пак Краси качи! топката стига до Нешо. Отново е Нешо. Даване в центъра, разбърка не става и естествено топката се губи, спечелва домакините, но бързо се греши отново. Сега потенциално добра атака, но Браво, Димчев! Тодор Динчев демонстрира своите дефанзивни умения. Ето сега. Връща назад. Гледай, Алекс, Дана! Това слънце, баче. Ей, май. Сам, Алекс! Сам да завършиш! Алекс, това не е сериозно! Не е сериозно!
Не иска 50 лева. Кой? Алекс. Що? 2 гола, 50 А, той кара единия, сега втори се готви, ама... Ненков, качи биш човек си, ти го би! Охо, присних се. Там има място. Айде тук да въртиш камерата. Няма, Кицото, ние с Кико сме коментатор. Коментари. Кико, аз съм много търбов човек, можеш седна там, бе. Можеш. Тия пътки май няма да отсия. Моля да се дадете. Вземе цъфнат на съврека. Мале, Иво, какви снима, мале, точно пред тук. Да, гасем си, нали? Аз да гледам, аз си сега така сами. Краси на дадата на местото! Вика той, че има. Стани на дадата на местото! Ето, че даната се ядоса, май. Краси дадата! Ще го дига май по някаква време. Той сега се прави. Дана широко, Дана широко! Какво става, бе? Какъв е този глас? Краси между двамата търси позиция. Аз по дискотека. Какъв е този глас? Аз го имам скриншотнат. Тук съм на матч, мала. На матч. Сам си, Дана, навън. Никой нито да пресира, нито нищо. Да, бяхме. Да, и на Созопо бяхме изкачи сигурно 180 лева за автобуси. След малко сме жненко. Дефанзивен ли? Да, да ни карат другия път. С пики да се обичаме. Така да видите ли? Кико, нали изненава? Пите, бе, не е там. Обърнят! Оттам дойде! Трябва да вика с него ходиш Кико. Ама вие само трите ли? Кязо, той толкова обича Томов, ако ги правиш същите работи. Мога да минете да не вземете. Да, баба топката ли? Не, да поемаш и да ходиш към същата страна от тях. Пазия Краси, пазия Краси! Кязо, оттам идва, тук няма никой, ти пак там набиваш. Никой нямаше, превърти, обърни с Даната игра, аз ти викам Даната. Те си като минава, аз почна да гледам мача, бе. Викам, какво е това, бе? Там още не се притвориха. Къде, бе? Там на хода. Аз събират сега пари за фойерверки. Веж фалта! Ти нещо много натиснахме. Няма го Илко тук, да си му обети. Няма го. Да си оставих. Радио си му обети. Адеме, качи! Главния жопен. Да. Мерси. Радио си му обети някой. Не, бе, май някой има ли такова черно? Какво черно? Динчев, или педала, да. Викни, май, Динчев, да е На камерата се чува? Ще чуи. Се чува, да е Динчев педала, да е. Я го снимай на камерата, да кажеш. Чао, Стечо! Всяка да. Лежи още. Кой е това? Колегата му не мога да го видя. Стефчо. Стефчо Харизана. Племенника на парата. Върнал се навътре. Вчера нарушение за своя отбор. Изнася играта. Кой? Паднала. Лека турбуленция. Желявам за качеството. Много хубав пас, много племен. Много добър пас, много. Лошо отиграване. Защото диагонал. Като моите. Мале, в това 500. И добре, че нашия вратар е талант. Кай сега.
Дава една идея там долу. Ще казваш ли сега пак, Дензо? Да, дичва педал. Аре, цъкам без да е. Песи, бе. Да, беше такова със FBet Лига. Много пече, бе, да го е, аз съм го чувал, пак ми пече. Знам те ли как ли си, бе? Че вие бос ли сте, какво сте? И сега да става. Ти знам, да. Сега като след се да му кажа и това е педала си. Добре, ще го предадем. Това го фанах. Ще го предадем. Браво, моето момче. На камерата чува. Надям поздравя. Много поздрави, ще скажа. Ама никой не чеп най-чеп. А? Да. Их, лили. Арманчо. Да, да, хубав пас към нападателя. Не му знае името. Сам си, Дана, сам си, Дана! Краси, навътре! Камилята му там. Хвала. Браво, Дане! Какъв бой само тук. Това че сега буден упорство, но... Така, Ненко, гледай топ, браво, Ненко! Много миличко стъпва. Играй, топ, играй! Тренер там май не беше засада обаче. Кава като Барса Той да се мах. засира, къде цирка си. Проблема е това на такива мачове тип алкръжна. О, това е нарушение тип поне жълт картон, не знам. Ще ми ги дава тия. Нека видим. Фокус, бе. Какво ще бъде финалното решение. Това е минимум за жълт картон. Спиква болка. 59 номер. Не опитва да покаже техника. Тук някой няма ли е отправил тук? А? Някаква тоталка. Ничва кофи. Кристиан Ненков сега. Опит за... не знам за какво е това. Отново Кристиан Ненков. Отново греши. И това е времето, в което Стаси ще влезне. Май, брат. Появява се усмивката на лицето на моя. О, много добро клипане. What the hell, man? По-чисто това! Това не моля втори жълт. Това е голямо. А, не. Си ми любими. Сни смяната. Втори жълт. Мерси, колега. Излиза, бе. Нека той си признае, че го е дръпнал, какво го питам? Той си признае сам, че го е дръпнал. Брат, ти си. Номер 18. Ли го или ба? Там нещо. Тук гледам микротехника, ми излиза така. Модерна е камерата. Браво, Тоше! Денцо, кажи му. Говори сега тук. Приближаваме да види кой излиза. Номер 5 влиза. И номер 18 излиза. Тоше, Денцо вика, че си голям педал. Защото си му изкривил това. От неговата уста звучи като комплимент. Ела, той Шо, как си? Здорово. Много технично отиграно от това степчко ли Ооо! Тук няма ли да видим жълтия цвят вече? Явно не. Сега да реши да бъде милостивен в това Ненков, дерби. нали ли си ходим по-рано? Той ти се прави само тръгваме. 2 минути още отивам. Кой мисли, че се е Пасайте, момчета, говорим да успокои матч. Давай тук. Говорим да успокои матча, ви е бърз. Кензо! Аре, прибери се, свирено е! Те ме ще да обаче. Успокойте матча, за какво бързаме? То дълъг пас. Още е Красно, тръгваме. следва един хора, виж Томов. Ти Томов! Дай, Стефане, с дъга! Заиграй навътре! Техничен пас към нещо опит. Браво, Стефчо! Стефчо ни дава сега дрибъл. Пас. О, много добро извежда. Добре снимаш, брат. Не виждам. Добре снимаш. Краси, стой така, Краси, стой така. Томов!
Това за да гледаш отгоре. Не виждам. Сега Дензо. Опа. Денис, без фал, Денис, няма минут да отида Жестока фал. битка между двама съперника. Да, има ли някой попали са? Не знам, аз мисля, че искаш да пиеш. Да падне. 0 на 3. Стефане! Стефане, през средата! Върви ли филм? Къде сме да загледам? Време! Отива номер 7. Да преговарям. Има, чакай. Как ще продължи. Добро изпълнение на тъж, но въпреки всичко. Играчите кошното малко дива завъртян. За третата дива завъртян кошното малко. Това е следно. Кадинчев. Аз Кадинчев. Това. Не бе. Кой бе? Алфа бе. Брат, забравяй го бе. Пройче? Да, Пройче. Аз не баш това забравяй. Браво, Стефчо! Ето! Професора. изкараме ли това? Отново професор. Коментатор ли си? Да, аз съм тук. Колко се чува, брат? Не знам. Алекси Сокачев. Не се ли чува, бе? Не знам дали се чува. Чува се 100%. Дано да се чува, брат. Аудио. Краси, Стефан, ти са ти качваш! Приемаме радио Помни си после. дисциплината на централните защитници! Ето телефон. 5-6 минути. Има ли засада тук? Явно не. Не е според съдята. Краси да види. Спорно. Ей, Тази вечер и това един гост. Какво стана? Нищо не видяма. те сте много ближи. Що? Не ще шеби. Пеп Гвардиола не е решил. Майкъл Джордан. Ма аз там лошо много рязко стана. Не знам, мак. Няма ли заглушаване на звука? Прибирай камерата. Къде ги е там хората? Те ли да? Да. Да. Снимайте номер 4, снимайте номер 4. Къде е номер 4? Ти снимаш. Не знам какво се Краси, назад! Така, Дана, така, Дана. Стане се снима, да. Вътре паса, Стефчо! Браво! О, браво тук. Даже аз се бъгнах. Към Стефан. Може. Много лесно. Може да възпазиш. Може. Браво, браво на Ронайто. Личи си, че иска 50 лева. Има какво ги даде обаче. Почваме ли някъде? Не знам. Толкова вкара. Ай, Стефчо! Влизай. Къде? Къде влизаше? Мисли, че... Виждах е вътре. Аз казах влизах, не. Айде, готов съм. Притеснителен съм се. Сега ще да пия малко вода. Искаха прегръдка. Ти не дай тук, аз му избивам краката, он е така седи, почва ма бие тогаче. Да, и аз... Не бързай, Дана, не бързай, нека изленат. 70. Нека изленат. Изяжда, жив. Гоше, задръж се. Ти отляво, аз отдясно. Дайте опции. Ден за сега.
Композър. Тежко. Голям шанс. Аз го мисля това. Вече не мога да фокусирам. Минава между 3-2. Между 3-2, добре. Минава 3, после се отказва, че са 2. О, Армани. Армани екшейндж, дуспа. Пеналти кик. Армани, странно. Публиката поудява. Всички са на крака. Браво, Кязо! Браво на Кязо. Ужесточена битка по терена. Влизай в терена, браво. Ай, влизай. Много да го тънси. Литов тръгна ли си? Бил на скамейката, не, излезна кога и аз излизам. Спокойте играта! Спокойно! А, там е. Там май по-силна кара. Иде там да се. Айдем там. Давай. Никога няма да дам Айде! това. Не бързай там! Аз съм тренирал цял живот. Дай широко! Дай широко, брат! Готов и се остани там, Дестев! Коя? Давай, Даш ли се? Да, гледам на нещо. не така, бе! Гоше, заставай там! Лесно! Така, Гоше, лесно помагаме! Стефане, влезни в средата! Сам си! Пусни мода! Мина вече. Алекс имаш! Язо, стига бърза! Е, това да така прави. Една 10 пъти върви това и той се връща пак. Удар. Гоше, не бързай по емисия! Славя вкараха трети гол. Язо, изостани, Язо! Ти ще ги заложи другия път, чакай с кой си. Кой бе? Славия, срещу Бероя. Първо се съмнила. Ти утре си. Гошинка! Това за цялата защита и ти си изиграй ти! Абе, трябва че свърши мъч. Ай, той. Кристиано Роналдо. Сега си играй, заиграй. Ставре, поеме... Поемам. Аз съм заиграл вече. Е, да увеличаваш на пътя. Така, браво. Опа. Това как са? Да видим сега номер 7 да бъде. Забелязите. Има матч, има гол. Топката. Маята много гадно се види да. О, спорно влизане тук, но не е и според съдията. Опа, чай, че изпуснахме момента. Алекс, слез! Денис без фол! Цъкнали стопът. Браво, Алекс! И сега, докато има смяна, нашето шоу е там има путки. Може да заумните. Всъщност не знам дали може да Не, за нас е правят, за тях. Е, там също има путки някъде. Брат, къде? Е, там е. Семи няма близо. Неймар, ето го Енрик. От Реал Мадрид. Под най момент. Оп, ето го и Дида. Вратар на Милан. Той взема Литов тениса. Няма финанси. Кой е като лидер? Не бъж. Тук Дида влезна и Енрик и сега да се върнем. Енко, пази го. Аз го брат. Какво вкарало? Славия. Графи, дай малко Ти играваш ли широчина. мача? Стефане! Аз не съм днес. Днес не ги усещах. Заклони слез вътре. Видим сега. На мобили къде е топката. Ооо, краси. Тук спорно връщане. Даната се притесни. И професора сега. Много класен пас. Това мога качи на стори в Инстаграм. Да видим. Професора. О, Ендрик. Прекрасна меса защита. Ендрик, централна защита. 9 номер. О, засада да е. Без фол, Кязо, браво! Ей, трака на Браво. 200 чете нинджата. Аз му казах, той кастига, бе. Викаме, сега ще го викнем. Не бърза! Стефан! Адем! Много на малко, айде! Адеме, не бързай, бе!
Браво! Сам си, Коце, сам! Нали се сада, нека видим. Ще бъде ли попадение? О. Браво, бе! Ай, тренер! Номер 7 тръпнец. Ето го. Как се звугва? Не знам, май не може. Абе, как се звугва? Направи танца на пакета, бе. Как се звугва, си, бе? Къде е тук? Ай, върва. Не знам той. Ето го. Не може повече. Ето как може. не мога, бе. Ето го. Дано, обърни се, Дано. 20. Ей, ти си като подиема спорто, е. Гей. Примерно покрай нея. Как да се Ти пробва като бе те една май. Тича, яла. Нека зумнем към гол майстора, момент. Чай видим дали ще го нацеля. Това ли е? Не, ето го. Стидане. Ето го. Язо, можеш ли? Научавам информация според колегите, че ще има смяна в състава на Свобода. И Дензо се озовава на земята. Чакай да видя, че не мога да видя къде е топ. Въпреки всичко няма нарушение на изпоред касетката. Майстора, отново хубав пас на Времето му, дай майстора. навътре, Краси! Но Спокойно пази я. явно не е достатъчен. Алекс! Номер 17 от домакините. Краси! Остави Момент. топката, иди отляво ще играеш. Зумнем към излизащия. Ето го. Не мога да фокусира. Излиза номер 17. Номер 17 излиза. Влиза номер 7. Изпусна 50 лева това момче. Даната, даната! Не, то нарочно ми изкара. Тренер, вие с това ли го изкарате? Не му дадете 50 лева. Не, той няма отбелязан гол. Как ще няма? Има. Има един. Виж сега как се прави на ударен. Виж сега как се прави. Обадиха му се по слушалките и казаха, че си за смяна. Не бързай, Дане, не бързай. Да се иска. Забелязвате каква фигура само. Номер 26. Само подавай мести, не бързай, няма смисъл. Денис, Денис, Денис! Превъртай, не бързай, не бързай! Чакаме да излезе. Ненчик май скъпо. Телето му, телето му. Да, Така, Стефане, така, Стефане! о, леко небрежно. Томов сега поема топката. Нека видим. Пак му дай, не бързай, така. Много е даната топ. Това е. Хладнокръвно. Пас към голмайсторът на днешния ден. Сам Метанов! Той смири, какво да ги познава? Нали дигна? И сега любопитен момент с разговор между съдията и противников. Забелязвате разговора, дали това няма да е последното му предупреждение, нека видим. По устните четем, че да. Добро взаимодействие между играчите. Браво, Насе! Толкова беше паднал, ще да му свърши задни бокса. Язо! Говоря ти да спреш да бързаш, спасят и пак бързаш. Играй спокойно, бе, момче! Има раздвижване по трибуните. Феновете напускат. Денис първа, Язо! Втора града! Нека видим сега. Метанов, Стефане, скора! Ма ето как пече срещу слънцето. Нищо не се види. Краси вътре, човек! Това не е добре. Краси, късата някой да гледа! Две. Ние изгледахме на полувреме. Това не се бори.
Сега много далече. Браво, Метанов! Много далече центрираме. Браво, Метанов! Енрик губи топката. Какво се случва там? Ето го Енрик. Даната! Браво! Язо, изостани Даната влиза! Как имаш? Сам Стевчо! Стилян с едно! Метанов имаш! Още Адем! Браво, бе, Гоше! Адо, идваме, Ние получаваме информация, че Илко е някъде по трибуните. Нека го намерим. Обичайно присъствие. Нека видим къде е. Не знам. Много получавам информация, че ще има смяна в състава на домакините. Май ще бъде последна. Но да видим атаката. Лошо подаване на голмайстора. Георги Томов обаче. Ето го, футболиста. Докторе! Доктор, айде, твой човека. Язо. Аре, бе! Да, тук ти слушам мопетите, викам къде е. Нека видим сега. Има проблем. Това момче пак идва за снимки. Няма значение, той е грозен. Нека видим. Кръчето го дадох на майка, брат. Радвам ли? Силна болка изпитва Киязов. Доктор е на терена. Ама само ще ти коментатор. Те ми дадат тук, знаеш колко пари, аз ако не коментирам, направо не знам. Дана, знаеш дали има терминал в Пещера, бе? Имала. Къде? Там къде ще има. А, добре. Късните ли ще играш? Те са много късни, те са 4 часа. Кажи дали имам пари, да, тегля им. Имам, ето, сменям. Ще дадат да снимам. Да, ще дадат. Сега ако стане 3 на 3 цикъл, 100% толкова. Колко на колко са вече? 2 на 3. 90 минути. 94-та, ама с 9 добавено. Ще обърнем. Ми долкът нашия. Да, бе, ще ми обърна. Нищо няма, айде. Изпитва проблем. Бореца на терена. 3 на 3. Ко ти казах, наш? Това няма такова, ето изце си кажи. Извинявай, Наси. Аз съм и коментатор. И режисьор, и филмов, звукар. Едно обият съм ги играл с 5 лева. За 300. О, това всеки път едно и също. Денис! Даната, Денис! Само да ме издънат, пише. На колко са?
3 на 3. Не можеш ли ги изплати и тогава правят цигани, бе? Ей, Павел да я. Сам, Метанов, сам! Видим сега опасна атака. Все още топката е в притежание. Таната, Томов! Зумно Така, не малко. бързаме. Стаси имаш, не бързаме, градим постепенно. Дана, снимам-та! Почне да прави някакви финчета. Пак Даната, Гатев, пак Се Даната оплаши. може. Таси, Аз Дана ти Гатев. изоставаш. Даната, минусаура. Това го има на камера, Дана. Не, скочи. Това не се вижда на камерата. Его Даната. Това, супер. Днеска 3 хикса в българското още. Не, Нико. Брат, това най-голямо. Милане, прибери. Само картони там се играят. Е, Лудогорец. Още не са играли, те са. Те Локо София и те са бая интересен отбор този Камен ми сезон. падна батерия. Полусезон. Ботев Хюстън направиха 1-1. Да. Що не казахте ги заложим вътре? Ебат Венц. Кой ме слушал преди мача? А вие що не ги играхте? Ние закъсняхме, бе, човек. Ей, с А това сега правим стане по-рано, не 4 мога да на 3. фащам пари. 2 на 2, 1 на 1, че брат Вен са договорни. То стана 3 на... 4 на 3. А? Ако стане 4 на 3. Са убили тото. Знаеш кой ще стане тук? Още, Петя, не бърза. Таси, след сега там отзад. Таси. Ще има, аз не съм казал така. Нашето Аз казах коефициент ще 4 на бил 3. 50. О, тук много спорно влизане върху кръста на току-що влезналия. Чака, дойде. Пес играч. Прие. А, не, това е Даната, извинявам се. Пленалти от наказателното и те чака. На, Атлетико поел. Колко самолет сега ще изгърна. Коба. Колко време? 10 минути. Да, сега станаха Сега станаха 10. Как гледат те, Челси, Борнемут? Още не са почнали. Не са почнали. А, бай, сега трябва да се почнали. Те са в 4 са го са. 4,5. А, Челси са 0 на 0 и Борнемут са 0 на 0. Борнемут ги пръскат малко. То се подразбира. Белас, цяло числото. Трети повтараха. Наполи вод, но... Тия са много добър отбор за Лайон. С Лоу. Те в това срещу големите отбори, само тях могат да играят да бият. Срещу малките се дримха, ама срещу големите ги правиха пак. Да бяха в серия. Те сега в серия Б нямат загуба. Имат 3 хикс, всичко друго зелено. Сега пак се качат. Чай, къде е топката? Знам. Търкой се кача, че... Какво стана, бе? А, издена, кой е вкарал? Кой свършва? Той ще ще той ти гърбоници да баш Пазалевски. Пази към. Идеално. Ще има диалог между Я съперниците. вземем! Центъра затваряме. Силяне, пред теб човек. Дай сам бе. Давай навътре, Силяне, наша, давай навътре. Ама Ненков, ние ще ходим на това, бе! Чакайте там. Сам, Силяне! Стефан имаш! Свърши. Адем! Браво! Идеално! Сам си! Браво! Чакай, какви пари имам. Ще трябва да карам. И аз мисля да про. Имам 20 на 5. Е, баси, май. Дай две петички. Не, дай 2 петички. Ти с 10 ли ще играш за теб? Браво! Си... Несериозен си. Метанов навътре, Метанов навътре! Такива несериозни мен не ми харесват. Бре, тази ги вкарам по 20 лева. Са. Адеме. Дана, коя минута, бе? Край. Данка, коя минута си?
Бутни Кико, там седни ти, бе. Рао, ще биете на хендикап. С кои са? Рао, валикни. Урхус, Урхус ще бият, слушай го ти кам. Кой? Урхус. Те па са от 5. Бяха, бе. Дания. Да, аз помиря. Майка му да еба, те па са от 6. От 6 или от 5? От 5, майка Ти му мога да ги да. фанеш, бе. Ти лут ли си, бе? Седям докато дойде. Можеш ги фанеш на лайф. На 5 минути. Ференц Орус, брат. Те и тия Виборгите не са лоши. Ференц Орус. Австрия, Виена, Волсберген, Спартак, Москва. Не ги те руските. Интер, Майами са от 10 часа. Те на колко са? 1,50 домакин. Ще ги пробваш ли? А? Ще ги пробваш ли? Много ясно, даже мисля и 0-1. 650 участие за места. Мисля и 0-1 да ги пробвам. Оня ден за PlayStation имах 5 и не ми даде повече за лава. Да такова да умножаваш ли? Опа! Чая видя, няма ли ми да ти на мен нещо е да го е? Метанов тръгна. Тия лице, бахти където. Стевчо, това беше излишно! Дали няма бият? Той ми хвана кръка. Не, 4. Толши, хвана ми кръка. Превъртай! Изкарай оттам! Материал 0-1. О, ма те игра с титулярите, бе. Никол, кой е черното? Това е защита, не се научи. Метанов! Сам си, коце, сам! Ай, стига, бе, Стамбулийски! ти пък ги виждаш от тук, наши. Имаш я. Що му е казал, значи има, бе. Шегувам се. Метанов, стой така. О, това сега не беше ли за сега? Нямаше тук. Не можах да видя на камера. Браво, Гатев! Идва гръб! Адем! На 5 слънцето направо ми се ляга. На Армани, пак. Метанов, тръгвай навътре! Остани на върха на атаката! Фенте 1-0. А? Фенте хендикап 1. Кажи минус 0-1. 0-1, значи сега почва 1-0 с другите. Да, кажи минус 5. Бе, знам какво се правиш. Да, бе. Краси! Ухуе. Я ви ще трябва да дадеш на местото! Аз Контузина! не съм тука. Новата Сарай. Си големи копанета мамка. Не. Знаеш какво гол му остане на това Сарай? Метанов, коце! Лепи, бе, брадо, е! Да, добре, браво е! Браво е, Томов! Браво е, професоре! Супер пас! Чай да зумна към него да се почувства. Браво, Стевчо! Как се спира, бе, тренер?